Дойде време и за рубриката ни Спорт и бизнес. При нас към нас сега се присъединява колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Веско, здравей! Здрасти, Роси! Да започнем с новината, че Меси отива в Майами. Защо избра тяхната оферта за, така да наречем, малка заплата, в сравнение с това, което Саудитска Арабия му предлага? Да, 7-кратният носител на златната топка Лионел Меси официално ще продължи кариерата си в Интер Майами. Престигането на аржентинския гений със сигурност ще увеличи изключително много интереса към Major Soccer League. Знаеме, шампионата все още бледне по популярност в сравнение с четирите големи лиги на САЩ. Разбира се, става въпрос за бейсболната, за хокей, американския футбол и NBA. Но с пристигането си Меси веднага се нарежда до най-големите звезди в съответните спортове, начало с Леброн Джеймс, Патрик Махолмс, Кондър МакДейвид и Аарон Джудж. Но всички се чуят колко ще печели Меси в САЩ, защо наистина избра тази оферта. Още не са излезли подробности от договора, но бърза преглед показва, че в първенството, футболното първенство на САЩ има таван на заплатите, което ще намали възнаграждението на аржентинският национал значително. Най-добре платен играч в първенството за 2023 година е звездата на Чикаго Fire Джердан Шакири с малко над 8,5 милиона долара. След него се нарежда асът на ФК Торонто Лоренцо Инсиния с 7,5 милиона долара, следвен от Хавиера Ернандес Чичерит от LA Galaxy, който взима съвсем по-малко от Инсиния. За сравнение, Меси имаше двугодишен договор с PSG, според който на сезон получаваше по 41 милиона долара нетна заплата. Наистина една много сериозна разлика. Освен това, помним, Меси получи 30 милиона долара при подписването си с PSG, плюс отделни бонуси за имиджовите права и продажба на тенски, разбира се, и с всички бонуси някъде годишната му заплата възлизаше на някъде около 75 милиона долара. Наистина тук говорим вече за космическа разлика. И сега идва интересният момент, защо Меси избра точно тази оферта, при условие, че имаше предложение от Саудитска Арабия, където за целия договор щеше да спечели над 1 милиард долара. Според Sporting News, в щатите Меси ще получават дял от приходите на нови абонати на Apple TV+, които държат правата за стриминг на първенството. Тук вече наистина става въпрос за много големи пари, все още не се знае какви са. Освен това, Меси ще има подобно споразумение с Adidas, който пък е официален доставчик на Major Soccer League. Така че големите приходи на Меси в щатите определено няма да бъдат от заплатата, където има таван, но той сигурно ще има отделни спонсорски договори, бонуси и така нататък, и със сигурност няма да взима малко пари. Да, надали ще стигнат сумата, която му предлагат от Саудитска Арабия, но със сигурност Меси няма да взима малко пари в щатите, въпреки на пръв поглед очакваната, кавички, разбира се, ниска заплата, която ще получава в Интер Майами. Веско, да останем на футболна вълна и да коментираме предстоящият финал на Шампионска лига. Да, утре предстои най-големия матч за сезона в футбола. Един срещу друг в Истанбул се изправят Манчестър Сити и Интер в финала на Шампионска лига. Разбира се, гражданите са определени като големия фаворит в сблъсъка. Те преследват исторически требъл, нещо, което не са правили никога. Всъщност, единственият английски отбор, който някога е печелил требъл, е Манчестър Юнайтед през 1999 година. И именно червените дяволи можеха да спрат Сити към тази мечта миналата седмица, но Сити победи Юнайтед с 2-1 в финала за FA Cup. Знаем, Сити вече стана шампион на Англия, така че сега се устремило и към спечелването на Шампионска лига, което ще не се требало. От другата страна пък Интер, единствен италиански клуб, който някога е печелил требъл. Това стана през 2010 година, начало с Жозе Морино, много добре се спомняме.
Историческите факти са на страната на италианския клуб, разбира се. Знаем, Интер е трикратен шампиона на Европа, докато за Манчестър Сити това ще бъде едва втора финал в Шампионска лига. Спомняме си, преди 2 години те загубиха от Челси, така че сега ще се питат за първи път да спечелят най-силния клубен европейски турнир. Букмейкерите дават огромно предимство на Сити заради моментната форма, заради селекциите на двата отбора, заради Гвардиола и така нататък. Колкото до наградните фонди, победителят се очаква да спечели малко над 100 милиона евро за участието си в целия турнир. Тук говорим само за бонуси от УЕФА, без допълнителни приходи, нали, от реклами, ТВ права, продажба на билети и така нататък. Веско, какво ще видим от полуфинала на Ролан Гарос? Днеска започват полуфиналите на Ролан Гарос. Един срещу друг се противопоставя световния номер 1 Карлос Алкарас срещу световния номер 3 Новак Джокович. Разбира се, отсъствието на Рафаел Надал, двамата бяха още преди началото на турнира, бяха определени като големите фаворити. Алкарас, между другото, се намира в невероятна форма от началото на годината. И колкото и странно да звучи, специалистите го определят като лека фаворита срещу Джокович, който от своя страна имаше контузия в китката и не се намира в върхова форма. Двамата имат само един матч помежду си до момента. Миналото година в Мадрид, отново на клей, знаем, Мадрид е един огряващите турнири на Ролан Гарос. Тогава испанец са спечели с 2 на 1 сет и сега ще се опита да спре сърбина по пъти към рекордната му титул номер 23 от големия шлем. Разбира се, днес победителят ще бъде определен в 3 сета, така че няма да има нищо общо с вече споменатия матч от миналата година. Другата двойка противопоставя Каспер Рут и Александър Зверев, който знаем по-рано буквално размаза Григор Димитров с 3 на 0 сета и го елиминира. Между другото, германица за трета поредна година се класира на полуфиналите на Ролан Гарос и води с 2 на 1 победи над норвежеца, който номер 4 в столната ранглиста. На последната среща помежду им беше спечелена именно от Рут, който пък миналата година игра финал в Париж, но загуби с в 3 сет от Надал. Също така през 2022 година Рут игра финал и изигра с Open, но там отново загуби, този път с 1 на 3 сет от Алкарас. Между другото, именно Алкарас и Рут са смятани за бъдещите големи звезди на тенис, особено Алкарас. Специалистите предвиждат едно наистина много-много бляско в бъдеще, може да се нареди даже до Джокович, Надал и Федерер, но разбира се, това ще видим с времето. Иначе вече стана ясен и женският финал на Ролан Гарос. Там един срещу друг си изправят Каролина Мухова и големия фаворит Игор Швионтек. Как двете стигнаха до финала, може да намерите подробности в материала в GoBG. Веско, по традиция сме си оставили и най-интересното за накрая, а именно по плейофите, които се играят в момента в Националната баскетболна асоциация в Штатите. Предстои матч номер 4 между Майами и Денвър, като резултатът на този етап е Денвър води с 2 победи срещу Майами на една. Кажи ни какво да очакваме? Денвър определено фаворита. Това казахме още миналата седмица, но нека споменем за постижението на Никола Йокич и Джамал Мари, които влязаха в историята след като Денвър победи Майами с 109 на 94, като гоза да победи с 2 на 1 победи в финалната серия. Двамата станаха първите с отборници, които правят трипл-дабл с поне 30 точки. Йокич завърши с 32 точки, 21 борби, 10 асистенции, а гардата реализира 34 точки и добави 10 владения топки. Между другото, Майами в тази среща наниза 11 тройки, но имаше едва 37% успеваемост при стрелбата. Също така Майами вече загуби домакинското си предимство след това поражение, така че Денвър продължава да бъде големия фаворит за спечелването на титлата. Също така да споменем, разбира се, тема баскетбол и за Александър Везенков,
С нощите Олимпиакос загуби от Панатинайкос в финала за гръцкото първенство. Резултата там вече е 1-1. Също лоша новина, разбира се, че Везенков получи контузията. Първо се очакват подробности. Надявам се тя да не бъде сериозна. Така че всичко около NBA и около представянето на Везенков, разбира се, отново следиме обзорно и с голям интерес в GoBG. И който се интересува от какво се случва с Везенков, може да го намери в течение на деня, когато излязат повече подробности за здравословното състояние на спортист номер 1 на България. Много ти благодаря, Веско, за обзорът, който направи за нас. И аз благодаря. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG.